Beba. Faster, madam, faster. Поглеждаш надолу, под тебе са 2000 метра. По времето е хубаво, взимам си раницата с парапланера, скачвам се в планината, разпъвам на старта и излитам. Бе, момче, цяла нощ ли ще те чакам? Стига вече, писна ми. Не дай така, бе, момче, не ме бъди грехота е, чуваш ли? Не дай да ме бъдиш. Виж, това е прекалено. Моля ви се, повече няма работа тук. Моля ви се. Синът ми е Шашев, ще ме претрепе. Уф!